Добър ден! Добър ден! Дома човека сте? Да. Ето, видам да си почетете. Значи църквата е тук, паракта си е тук. И след като приключите, ще ви обърна повече внимание. Как, четохте ли? Как? Да ви разкажа на всичките, на двете групи. Значи тази църква е била построена в средата на 14 век. И е носила името Света Богородица. Оригиналният вход е бил от към балкона. У нас те са минали по един дървен мост с парапет, покрай скалата отвътре, на около 35 метра височина, за да спазят едно правило, което все още валидно. Входовете на всички православни църкви трябва да бъдат насочени на запад и лотара на изток. Друго правило, което са спазили, в лявата страна на оригиналния вход се рисува портрет на титула на човека, който е дал пари за построяването на църквата. В нашия случай това е Иван Александър. Това е хората му съпруга. Това е Света Богородица, чието име носила тази църква. След като приключа това, което имам да ви разказвам, ще ви помоля, ако искате, да може да погледнете оттам и да си, обаче е хубаво да си сметнете с менечето на телефона от тук. Ще видите възстановена тази част тук, олтара. Как се предполага, че е изглеждало преди почти 700 години, когато е била построена църква. След средата на 15 век, когато цялата територия на България е била завладяна от Османската империя, тази църква и всички останали, защото има още и други църкви, които са затворени, само тази може да посетите, всичките са били изоставени. И са влизали всякакви хора, между които и маняри, вижте какво са направили, и хора с графити. Поради тяхното присъствие тук, църквата изглежда по този начин. По тавана и по стените може да видите около 30 сцени от Библията, от Новия Завет. Най-важните: Тайната вечеря, Възкресението на Исус Христос, ще ви помоля да дойдете по-насам, защото тук няма как да ги видите. Възнесението на Исус Христос, 40 дни след Неговото възкресение, Успение Богородично, това, което празнуваме на 15 август, Благовещение, това, което празнуваме на 25 март. След като там е бил оригиналният вход, ясно е, че този вход той не съществува. Той е пробит 1935 година от френски учени. Те са дошли тук да изследват стенописите, не са могли да влязат, са били принудени да направят тази дупка в скалата, защото в крайна сметка това не е истински вход, това е една дупка в скалата. Дясната страна на неоригиналния вход, двама пророци от Стария Завет, великият Моисей вляво и брат Аарон в дясно. И последната част, която искам да ви представя, Параклиса, той е посветен на свети Герасим Йордански, живял е през 5 век след Христос, в пустината около река Йордан, Израел, Палестина. Там в пустината е срещнал един лъв, излекувал му лапата, с това е известен и също така с опитомяването на лъва. Има доста информация за него в интернет, Уикипедия и други уебсайтове. Тази сцена с излекуването на лапата не може да я видите от тук. Трябва да застанете и тук някъде във ъгъла с лице към дървената част и да погледнете точно на тавана над вас. От тук се вижда вече как лъва в знак на благодарност за излекуването на лапата му позволява да го ясти вместо кон. В
тези улеи 1, 2, 3, 4 имало 4 дървени гради, които са излизали отвън, може би метър-два, и са придържали този мост, платформа, по който са минавали монасите отвънка, за да влязат през балкона и да спазят това правило, за което ви казах. Входа на запад, ултара на изток. До преди 100 години тук имаме една северна стена, която е била съборена. Този камък е очевидно, че е паднал точно тук отгоре, по същото време тогава, защото обърнете внимание, тук има стенописи, които са почти на 100% разрушени. Ако искате някакви рекламни материали, la iglesia de la capilla. Gracias. Muchas gracias. Искате ли на вас да ви дам да си снимате на български език? Да ви дам повече, освен това. Защото виждам, че снимате, явно имате по-голям интерес. Мога да ви дам спрете снимка за повече информация, защото хората искат. Поне нямам и виждате, поручи аз нямам време, пък и нямам сили да мога да направя беседи на всичките. Но освен това и хората, в смисъл такъв, аз де факто това нищо е една безплатна беседа. Като си го прочетеш, това си получаваш. И виждате, на български е 7,50, на чужд език е 12,50. Това се спестяват едни пари и туристите. Да, чудесно е. Да. И освен това може да информирате и други хора, които точно това ще направя, нали, защото качвайки клиповете, аз трябва да напиша и текст. Да, това е вашият случай, нали, защото вие смисъл такъв сте си професионалист, нали, казахте, че имате, но дори да не сте като такъв, смисъл такъв за по-обикновени хора, така да се каже, това е полезно. Благодаря от сърце.